Регенс парк с патиците, лебеди, разнообразна растителност. Една интересна патка, огромна. Вау, огромна патка виждам. Самотна. Регенс парк, Лондон, 30 януари 2015 година. Помадрявам всеки ден. Ела патицията ви да. Търсиш ли приятелчето? А? Търсиш ли някой моите момиченците? Момченце ли си? Търсиш се другарчето ли? Е? Успокои ли се малко? Хубавица. Хубичка голяма патица. Какъв модел си ти? Е? Патице? Ехо! Хубавицата. Успокои се паточката. Ела откъде? А! Пак се разлогува нещо. Добре, айде чао. Регенс парк, посока зоологическата градина в Лондон. Зоо. Лондон Зоо, Регенс парк. Част от изпита ми за такси. За лиценз за такси. Ей. Пътаручки. Новите са като Сан Мориц. Разстоянието е високо, голямо. Височината е различна и те са тук пак. Патиците. Вярно имам аз много. Ей, къде са това? Къде е това видео с патиците ми от Сан Мориц? Трябва да ги намеря. Окей. Ей! Диви гълъбчета. Окей-ка. Красив. Регенс парк. Ето така и ни патици пак. Много красиви. Петерочки? Ко правите ви такава, петерочки? Тие пък се надбягат. Има сражение. Нека. Разпределение на тия територията. Пътерочки, едно сте красиви, бе. Я да ги направя няколко снимки, така са. Пътерочки ще направя снимки. Колко е видеото? О, три. Окей.